se ukrišavanje, dotrčavanje i iseljavanje, gospodine, imam ljudi za otvoriti celitelno se imaju doma. Molim te za vaše bliske, rodini, kito ne te pozdrava, priliči ih kem sebi ti, gospodi, da ne popadna pod tva večno proklatje. Ние те молим, Господи, и за нашите управници, разобравяй ги, да не се карат, но да мислят вода добро, да сторят на своя народ и на тази страна, благослови страната ни, опази от природни бедствия, опази от катастрофални наводнения, от катастрофални земетресения. Пази ни, Господи, от вътрешни и външни врагове, от войни, от бунтове. Молиме те, опази църквата си, опази домовете ни от всяко зло, благослови това наше събрание и ни дай благодат за хваление, благодат за учение, благодат за благодарение, благодат за молитва. Господи, всичко е в Твоите ръце. Амин. Без Твоята благодат нищо не можем да сторим. Амин. Благодариме Ти, славиме Ти и Те величаваме, Свята Тройца един, Бог в Три лица, поклон на святото Ти име. Амин. Да, молим се, молим се. Благословен,
6, 14. Oh.
Slava na nas.
Пред празник Пасха Исус, знайки, че е дошъл в часа му, да премине от този час към Отца, и понеже бе възлюбил своите, които бяха в света, той ги възлюби до край. И във време на вечеря, когато дяволът бе вече вложил в сърцето му и Симеон Искариот да го предаде, Исус, знайки, че Отец всичко му е предал в ръцете, и че от Бога излязъл и при Бога отива, стана от вечерата, съвлече горната си дреха и като взе уброс, препаса се, после наля вода в умивалника и почна да мие нозете на учениците и да ги отрива с уброса, с който бе препасен. Дохожда прочее при Симон Петра, а той му каза: Господи, ти ли ще ми умиеш нозете? Исус му отговори рече: което върша аз, ти сега не знаеш, а отпосле ще разбереш. Петър му казва: няма да умиеш нозете ми вовеки. Исус му отговори: ако не те умия, нямаш дял с мене. Симон Петър му казва: Господи, не само нозете ми, но и ръцете и главата. Исус му казва: умитият има нужда само нозете си да умие, защото цял е чист. И вие сте чисти, ала не всички. Защото той знаеше кой щеше да го предаде, затова и рече: не всички сте чисти. А когато им уми нозете и се облече в дрехата, седна пак на трапезата и мрежа. Знаете ли какво ви направи? Вие ме наричате учители Господ и добре казвате, понеже съм такъв. И тъй, ако аз Господ и учител ви умих нозете, то и вие сте длъжни да умивате нозете един други. Защото ви дадох пример да правите и вие същото, както аз ви направих. Истина, истина ви казвам, няма слуга по-горен от господаря си, нито пратеник по-горен от урагова, който го е пратил. Ако знаете това, блаженни сте, кога го изпълнявате. Не за всички го говоря, аз зная, кои съм избрал. Но да се сбъдне писанието, който яде с мене хляб, дигна против мене петата си. От сега ви казвам, преди да се е сбъднало, да кога се сбъдне да повярвате, че съм аз. Истина, истина ви казвам, който приема тогава, когато аз пратя, мене приема, а който приеме мене, приема онова, който ме е пратил. Като каза това, Исус ме се смути духом за свидетелство и рече: истина, истина ви казвам, че един от вас ще ме предаде. Тогава учениците взеха да се поглеждат един други, недоумявайки за кого говори. А един от учениците, който Исус обичаше, бе се облегнал на гърдите Исусови, не му Симон Петър кимна да попита кой ли ще е, за когото говори. Той, като припадна върху гърдите Исусови, рече му: Господи, кой е? Исус отговори: онзи е, когато аз натопя залък и подам. И като натопи залъка, подаде го на Юда Симонов Искариот. И тогава подир залъга, сатаната влезе в него, а Исус им рече: каквото му рече, каквото ще вършиш, върши го по-скоро. Никой обаче от насядалите на трапезата не разбра защо му каза това. А понеже Юда държеше ключето, някои мислиха, че Исус им казва: купи каквото ми трябва за празника или да раздаде нещо на сиромаси. Тъй като той, като взе залъка, веднага излезе, а беше нощ. Когато той излезе, Исус рече: сега се прослави Син човечески и Бог се прослави от него. Ако Бог се прослави от него, и Бог ще го прослави в себе си и веднага ще го прослави, че да, още малко съм с вас, ще ме дирите и, както казах на юдеите,
че където отивам аз, вие не можете да дойдете. И вам казвам сега, първа заповед ви давам, да любите един другиго, както ви възлюби, да любите и ви един другиго. По това ще ви познаят всички, че сте мои ученици, ако любов имате помежду си. Симон Петър му рече, Господи, къде отиваш? И Исус му отговори, където аз отивам, ти не можеш да дойдеш, подире ми сега, а сетне ще ви последваш. Петър му рече, Господи, защо не мога да дойда, подире ти сега? Душата си за тебе ще положи. Исус му отговори, душата си ли за мене ще положиш? Истина, истина ти казвам, не ще пропее петел, добре, три пъти не се отречеш от мене. Амин. Като вездесъщ Бог, Господ знае, кой ще достане всеки ден, всеки час. И той издаде пример. И той пример сега някои църкви, Божи църкви, някои други църкви, го прилагат на Господната вечера и измиват един други краката си. Това не има нищо лошо, но тук той говори, че трябва да се смириме. И имаше такъв обичай, когато аз бях по-млад, като отидем в някой дом или някъде на село, хората ни посрещат и ни карат да се събуваме дупките и ни измиват краката. Така че на мене са ми мили много пъти краката по провинцията от Нил. Не, брате, не трябва да ти умия краката. Какво значи? Смирение. Какво значи още нещо? Приемате като Божие брате. Приемате като Божие чад. И като те приема, получава награда на пратеня, награда на пророк, награда на... А който не те приема, какво казва? Който вас не приема, мене не приема. А който приема мен, приема оня, който ме е пратил. Значи приема Бог от те. Така са свързани нещата. И някой ние поради тая причина се лишаваме от благословения, от царение, защото сме чули, абе, то не е читав, то не е добър, то не е теди кюпси. И аз съм изживял тия опитности, където ме приемат и където не ме приемат. Миналата година ли бях в Варна. О, това е консерватор Петър Валев. Не искам да го видя. Консерватор. Обаче други искат да дойдат да ме видят там. Ало се викам, тук е момче, много иска да те видят. Ми добре, нека дойде, ето виж ми, човек съм като тебе. Ама аз искам Господа му потървава с дарба на изцеление. А дарбата на изцеление е на Святия Дух. Да не е нито мой, нито твой. Но радвам се, че искаш. Трябва да има хора, които да искат да служат. Но още трябва да минеш през изпитание. Какви изпитания? Такива трябва да минеш през изпитание. За да можеш да употребяваш, защото ще се срещнеш с какви-то хора, ще се срещнеш с богохулници. Ето и ние сме свидетели на такива хора. Умира и вика, не искам да се молим. И други казват, ще се съгласен съм да се молиш, обаче в името на някой партия лидер или нещо друго. И трябва да минаш през изпитане. Но едно нещо съм запомнил преди много години, не помня годините, беше по време на комунизма. В Югославия отидахме в село Колешино, първо в Струмица и оттам в едно Колешино село. И там ни водеха, както народа казва, като мечки, от дом на дом. Брато, моля ти се да влезеш в моя дом, да благословиш моя дом.
да кажа аз мир на твоя дом. И другия, мир на твоя дом. И като поседиме малко, те веднага слагат трапезите и не мога да ядеме на всеки дом. Помня, че гледаха буби. Почти всеки дом имаше буби там гледаха. И хората от къща на къща ни водиха, обиколихме къща, предпахме вечерта на другия ден на църква. Цялото село са вярващи хора. Цялото. Но има католици, православни, двама яховисти, няколко адвентисти, конгрешани от всяка деноминация, цели от света събран там. Нали, от това село беше това президента на Македония, който... Борис Трайковски. Борис Трайковски. Борис Трайковски, да. И от Бога, един пример, седиме ние в едно кафе и си говорим с Панталей и аз им разказвам това за Борис Трайковски, нали, че Лотави, че и зад мен е един мъж по-обаден и жена е. Вие за Колешино ли говорим? Вика, да, аз съм от Колешино. Но къв си ти, бе? Вика, аз съм тиранчин, македонец, аз съм от Колешино. Вярваш ли Бога? Ами вярвам, нашето село всичко вярвам. И отиват на обаче, ето вижте, това е дещата на цялото християн. Отиват на една поляна. Там съм видял такива череши, тук никъде не съм. Е такова дебело дърво, череш. Грамадно. Под черешата, качих ръцето си, набрахме един малко, каплах на череши, надолу се разседали и всеки държи Библия. И вика, брат, тук така пише, брат, тук не си прав, тук пише така, тук така. И се представят, нали, казват. Аз съм от методистката църква, слава на Бога. Аз съм от Елизатна. Аз съм от Адвентна църква. Това, който от Адвентната ви. Само да премеш съботата ви. Бог така ще употребява, само премеш. Спокойно време. И двама души, един дядо и един младеж. Ние па сме яховисти. Викаме, вие сте яховисти, ама има изобачени сте писаните. Кво сме изобачени? Викам, говорите там, че миряните не трябва да участват в Господната трапеза. Ми не трябва, то само апостолите могат да участват. А така ли само апостол? Исус казва всички. Това е едно, всички гърците се я написали, те се я прибавили. Ама нищо. Аз да ти дам малко от черешите, викам, нема къде да ги носа. Нема. Сяда и тук да говорим за Бога. И накрая аз обръщам към мен. Брато, а ти от кои си бе, брат? Аз ли? Да. Аз съм християнин бе, брате. Е, патон, ние сите сме християни. Да викам, сите, ама ние един от вас не каза, че е християнин. Ема то се разбира. Не се разбира, бе, хора. Не се разбира. Отидаш някакви невярващи хора, ме, аз съм баптист. Ти бе то баптист. Аз съм конгрешанин. Конгрешанин. Нали, събирате съм. Аз съм медикът. Ма то се разбира, то се знае. Ама изповядайте, че сте християни, бе. И сега, какво казахте вие сега? Че сите сте християни, нали? Да. И когато говорихте, аз съм конгрешанин, аз съм методист, сам какво ставаше тогава? Тогава се разделяхте на конгрешани, методисти, яковисти, не знам какви. А когато казахте, всички сме християни, какво стана? Обединихме. Обединихме се, оставете ги тия имена. И затова ви казвам, колко е важно това, нали, че ще дойде някой християнин, да можеш да го приемеш от сърце. Ама той може да е шпионин, да е шпионин да е, но може да е някакъв еди който. Приеми го, отвори му вратата, но това вече само в Божия църква се практикува с миенето на краката.
Но и там си има проблеми, трябва пък и да говориш на език. И тогава ще умият краката, иначе не може. Дойдоха две сестри, спомняте се ми, да бъдам едва. Говориш на език? Не, не може. Говориш ли? Не, не може. Отиваме, викаме, събрахме се в един дом, молихме се, викахме, кръстини Господи, молите се, почнахме да говорим. Отиваме в Тиската църква, Господна Търпена, говориш ли език? Говоря, не може. Говориш ли език? Говоря, не може. Брат Петър, какво да правим? Но няма какво да правите, бе, не дейте да ги слушате, говориш ли език, дали не говориш, дали не говориш. Вярваш ли, че Исус Христос умря на Голгота на кръста за твоите, лично за твоите грехове? Вярвам. Вярваш ли, че е възкръснал? Вярвам. Да повярвам, Диме. Себе си провери дали си във вярата и така. Е, за тия неща ми се съдат и баптисти, и от Божия църква, но това е истината. Не може да лишим човека от Господна вечера, че не говори. Не може да го лишиш пак, че говори. Нали го пише, тук има 23 стиха, където хората са говорили езици. Нали има Торин, Ефес и така нататък. Едни ще говорят, други няма да говорят. И тук е часа, в който Господ предупреди апостолите, че Той ще бъде предаден един от тях. Той като Бог знаеше всичко, знаеше какво е Юда. Сега аз съм слушал една легенда или предание някакво, че Исус избрал 11-те ученици. И като ги избрал, тогава учениците му предложили да приеме и юдейски родки, защото той бил по-учен от други. Тие били прости рибари, а той бил учен. И той да правя сметките, да държи касата и така нататък. Но това е предание. А Исус казал, аз знам кой съм избрал, но за да се върне писанието, ще ви послуша. И ги послуша. И затова, нали, в това предание се казва, не си избирай приятел по чуждо внушение. Не си избирай жена или мъж по чуждо внушение. Сърцето си. Е, той е много умъв, той е много богат, дай да се оженим за него. Не го слушай. Запитай сърцето. Доколко е верно това, не знам, казвам ви като предание. И той им казва, че един ще го преде. Можеше и да каже, е той ще ме преде, Юда ще ме. Петър щеше да скочи и можеше и да го убие. И да извърши убийство. Така и ние някакви път, когато знаеме кой ще ни преде и кой е предателен, няма нужда да го разобличаваме публично, защото ще стане скандал, не е такъв предател. Макар аз съм знал за много хора, които са ми предавали, знал съм имената им, които са идвали на църква. Писали са дома си против мен. После майор Николов, когато му казвам кои са, той са и Адоса, там него е начал. Как можеш тия да са ти брата и да са? Милицията се гносеше от Адоса. Милицията се гносеше от доноса. Обаче ги използваш, да ги пита, да знае. Как можеш, мисля с тия нечестивци, да ходиш на църква и мога, трябва да ги търпа. Исус търпеше Юда и го чакаше, чакаше, чакаше да се опомни да свести. И вижте каква е вярата и на... Да не съм аз, Господ, едни и други, да не съм аз. Обаче тук става и нещо друго, когато човек реши. Аз имах едно откровение за сън. Когато човек прави план
за да извърши смъртен грех, той ще бъде съден като самоубиец. Правиш план да убиеш комшията. Ще бъдеш съден като убиец. Убиваш човека без да искаш удар в основата и го убиваш. Това е съвсем друго нещо. Това е съвсем друго, но да направиш плана как ще го убиеш, как ще го излъжеш, как ще го прибавиш да го подготвиш, за това нещо не е въпрос. Затова внимавайте какви планове правите. Така ще го предам, това ще направя. И са ме питали мене, защо Исус не направи всичко възможно да спаси един от своите ученици. Викам за юдейски родственица, да. Ами викам, направи всичко възможно. Той три пъти повтори, един от вас ще ме предаде. Един от вас ще ме предаде. Трябваше да се замисли, че Исус знае. И когато дойде с могите на подвещените да го арестуват, той излезе пред техните. Кого търсите? Исуса на здраве. Аз съм. Но за защо трябваше да бъде? Аз съм. И втори път ги попитам. Те паднаха, дръпнаха се назад. И сега за тия падалици, като каже там Денехим, и те падат на кой падат? Не падат, а в пастирите падат. Ние четем, че са паднали и слугите на първосвещеника. Защо след като каза аз съм и всички видяха кой трябваше да ходи да го целува и да го преда? Но това беше обречен на вечно унищожение. И така Юда взе залъга и тук пише, че след залъга Сатана е влезнал в него. Сега, как да го тълкуваме това, че да не едеме? Некои дани така казват, ако човек не е подготвен за Господна трапеза и отиде и яде така, примерно е такъв като Юда, предател, и яде, явно, че след залъга може да влезе Сатана в него. Невъзможно. Възможно е такъв човек да се чуди после какво да прави. Затова всеки да изпитва себе си, казва апостол Павел, дали е във вяра. Дали е във вяра. Дали ви предния ден да е ял бесовската трапеза и сега да яде от Господната и тогава се случи това, което се случи с юдейски родски и той после ще трябва да се кае да пищи, да бъде развързан и освободен. Но, когато Юда излезе да отиде да го предаде през нощта, Исус каза, сега ще се прослави Син човек. С това предаване той ще се прослави и Бог ще го прослави. И веднага ще го прослави, че да, още малко съм с вас. Ще ми дирите, и както казах на юдеите, където аз отивам, вие не можете да дойдете. Там казвам ви, сега не можете да дойдете, сега. Къде отиде? Отиде в Небесното царство. Отиде и седна отдясно на Бог Отец и там никой от човеците не може да отиде. И да иска, няма как да отиде. Но може да отиде под подножието на тронната зала, където са душите на светиите. И това е последната заповед, която дава на апостолите. И тя е да любите един друг. Това иска Господ. Едни други да се обичаме. Не едни други да се перчиме, едни други да се хапеме, едни други
се наравняваме едни други да се кълнеме, обвиняваме, а да се обичаме едни други. Но Петър, но за човека мисълта, как така не може той да отиде там, където Исус отива. Живота си ще положи за теб. И Исус каза едно пророчество, което се изпълни в живота на апостол Петър. Три пъти ще се отречеш от мен преди да цял да пропее. Ние бехме в Македония и в Скопие. И там много се зарадваха. Ами няколко пъти ходихме и в Охрид, нали? Помниш? Да. Обаче в Скопие отиваме 7 души българи бехме. И като ни видяха откъде сте от България и пастора, казва, слава на Бога, почала благодаря Бога, Господи благодаря ти, Господи пак ще има благословение. Миналата неделя, вика, имаше само чехи, дошли 10 чехи и имаше благословение. Тая неделя сте дошли па вие българи. Надявам се другата да дойдат поляци или някакви други, но да не се прекъсне благословение. И аз се обърнах към съпругата му и казвам, сестро, защо така се получило Скопие? Какво е станало? Изпълнихте словото, брат. Какво слово се изпълни? Като се хапахме и изповядахме. Ето, аз съм запомнил достатъчно. Като се хапахме и изповядахме се. И така и ние да не се хапаме ни други, да не би да си изповядем. Какво да напомним е от това? Да се огледаме и да се видим. Да запомним, че Господ ни е възлюбил до край. Да запомним, че Той освещава и дава себе си за мен и за вас. Да се смиряваме един пред друг. Да не се перчим един пред друг. Да считаме другия за по-горен от мен. Нали, другия да го читам за по-важен, по-горен от мен. Да не си въобразявам, аз съм това, аз съм това, аз съм. Проповедник, аз съм пастир, аз съм дякон, аз съм пророк, аз съм тълковател, аз говоря лич и така нататък. Добре. Важното е да читаме другия за по-горен от нас. И да помним това, което Исус е изживял и тая и другата вечер, когато го предадоха. Да помним какво стана на Голгота, как го отхвърляха, убиха. И тая негова заповед да се стараеме да изпълняваме. Да се обичаме, както казва апостол Павел, да то сродни. И наистина ние сме сродници. Като сродници, кои аз се спомняме. Там в Лешина, като ми дадаха думата да говори, роднини мои, Бог да ви благослови. Те са какви роднини? Ама вие сте мои роднини, бе, брати и сестри. Нищо, че сте от Македония. И те тогава се обадих ми. Абе, ние живеем в Македония, вика, ама сме българи. Как българи? Коле ще имаме Македония? До един вика сме българи. Аз съм служил в Горно Чуме, он е служил в Шумен, той в София е служил. Ние сме си българи, вика, ама така мина границата и усеча. И един лош спомен от Охрид.
Дойдели полицаи, бугари, нема да певате бугарски песни. Нема да певате бугарски песни, ясно вижте да бъде. Ние сме българи и пеем българци. Ама ако искаш, можете и пеем една македонка, ако искаш. Нема да се подиграва с мене. Това време минава един човек, нали от техните. Абе, я остави хората. Остави да си пеят хората. Правят вика българска пропаганда. Каква българска, хората си пеят песни там, бе, не се бърка там. Ама обадиха ми се по телефона, че тука българите правят бък. Ами може вика да си се обадили, а ние бехме на бърга на окна. Да ти са се обадили, че убит човек. И ти си дошъл, видял си, че не му убит човек. Айде отиви си, остави хората си пеят. Така че един ни натопи, другия обаче ни защити. И тогава ни казаха македонци. Сега ще видите колко има да ви вмогават по пътя ви да тия. Толкова и сега се обади на катъчите и като видят български и софийски номер, глоби. Тук си нарушил, там си нарушил. Обаче Господ си промисли. Не ни глоби. Знаете ли какво стана? Една малка кола на тия от това, не, от Пибеха там. Не, не, един петър е назад, едно малко, един джип пред нас. Ама тия на ОНЕ-то там какви са? Нали там имаше на ОНЕ-то хората, такива военни. И някой може да ви се обади, ала бе, тия тука се карат, я опазете ги българите. Та минахме Скопие и те се върнаха обратно. Господ си промисли. Той знае, той употребява и тия, и они, и полицаи, и милиционери да ни опазят, да ни защити. Но това е важно, да се обичаме като сродници. Пристигаме. Сега, не носа списък, този път списъка не го носа. И се молиме тук, той има тук бележки. Но искам да ви кажа, че за някои хора, и аз ще го кажа сега. Нека ме чуят тия хора. Направете си живота, защото не разчитайте на мен. Чел в събота и сега има една бележка, брат Димитър Ярчев, за изцеление на очите и зъбите, така че има и тук. За сестра Розалия. За Кристина на сестра Розалия Мило, за тая душа молете се във вашето мнение. Много е тежка там атмосфера. И за мен. И за брат Христо Христо. И целение всички на вените и всички останали болести и него. И за целението на всеки един от нас и всички тем болести и него. Специално идваме за битва. Така? Случай е малко по-тежък, аз съм показвала за децентрани с концовката. Това е една с концовката.
червото направо. Да. Тук сме Бог да и помогне. Екатерина. Екатерина. Добре. И сензирате на къща за семейството на Александър Виолетта и Виктор. За взаимоотношенията им и така Бог да се намеси. Да. И за цвета, за да продължаваме да се молиме, за той все още е последствието. Ние нали се може да замоля от Виктор там да си намери приятели и компания. Той сега вече излиза така, има компания, обаче припълни се да за добри момчета и да не се случват никакви такива неща, които са в света. Ако отворим на тези неща, Господ да го води и да бъде над него, да и да го пази. Добра среда. Добра среда, да. Ами продължавате с... Ще го направите. Болки в главата, болки в главата. Георги, да, слушаме внимателно. Една нощ, не мога да стат цяла нощ, и ми се обадиха брат Христо и брат Жоро и си поговорих към 4-5 часа. И усетих едно страхотно нападение отвънка. И виждам разни образи на разни вампири, зверовели с громадни глави с това. И аз само казах. Но така излезам от мен от сърце. Вярвам в един Бог Отец Вседържител, Творец на небето и земята и всичко вчера. Аз ти го казвам да го сега и слушам. Обажда ми се едно момиче, една сестра. Има проблеми, гласове чува, не знам какво, викам, направи го това. Ама аз викам кръвта на Исус. Абе направи го бе момиче, послушай ме бе. Не ме слушай. И пак се обажда. И вчера се обаждаше. Слава на Бога! Брат Петър, знаеш ли какво стана? Какво? Ами като се появиха тия, вика, гласове нещо и като казах, вярвам в един Бог Отец, Творец на Вселена и той вика изчезна. Ама не само първата точка, ама научете цялата, целия символ на вяра. Обаждат ми се братята тия от Ломбов. И казвам и на тек, абе, пощете, абе, не, ама ние вярваме, ние сме Божи чада, бе, ние почва да философ. Абе, послушайте ми, бе, послушайте ми. И е, сега се обадиха, един час, сигурно, викам, ама не мога един час и половина, бе, бързам, оставете ми. Викам, чакай да ти кажа, бе, викам. Опитахме го, работи, бе, дей. Абе, дей, защо? Защо да като дойде дело? Нали, той ти разсипва вярата, като му се опънеш и каже, вярваме в един Бог Отец, вярваме в Исус Христос Божи Син и той си изпаря. А неговата задача е да ти разруши вярата. Не е друго, няма да му се плаши. И още нещо искам да ти кажа. Иван Зарев пише в пастир Зарев, в една брошурка за кръщение Святия Дух и казва, ако ти идват на трапчеви мисли, че си покунил Святия Дух, това е сигурно доказателство, че не си го покунил. Това е сигурно доказателство, че не си го покунил. И взимам Очманни, книгата му, и там пише същото. Много хора, християни, ги лъжи дяволът, се покунили Святия Дух. Ако те са покунили Святия Дух, няма да ги интересува ни Бог, ни църква, ни Евангелие, нищо. А щом те се притесняват, това е сигурно, че не са покоя. Така че не му обръщай внимание. И като се появи, вярвам в един Бог, а те са ма така, че му кажеш да се маха. И той ще се усети, а не, какво да прави? Мания трябва да бъдем внимателни към дявола. Да, така, към дявола трябва да сме. Уважаеми дяло, ама те няма и да са живи според мен.
тия, които са покорили сега. Така че, нали, не бойте се, моли ви, Георги, но не се плаши. Друг? За моли. Моли! Проблема е, той се смирява. Да се смирява към тебе и да знае, че това, което ще го благословиш, ще излезе в тебе. Аз благодаря Бога за неговите милости към мене и по принцип бих предложил и майка ми да се молиме за нея, има цистит и болки в старите и кръста. Вярваш. Брат Христо за проблемите, брат Тодор за дъщерята. Има пътуващи тази нощ и утре. Да пази го. Брате и сестри, да, Господи ги пази, да стигнат. Успешно. За съжаление, когато стана големата катастрофа, молихме се да няма жертви, но има жертви. И то много. Има, защото Господ ми каза, говори, но не съм ми казал това. Това е сън. Бъде за Царанския. Там има паметник на избити преди 9 септември. Такива комунисти ли, земеделци ли са там, там е станало някакво сражение между земеделците, коя година е било, не знам, 20. И то е преврата и е дошла такава армия, артилерия, и земеделците, един мой бунчо е бил, така му се подиграва. Там баща ми и други викат, беше тръгнал с една кремаклийка да се бие там с армията и като запърнил кремаклийката там и се прибрал и казал на другия ми вуйчови, дай да отида обаче, ще ви търсят дома да се крия там под сламата, под серото. Но не съм му направил нищо, панали се го после. Но са избити хора. Има паметник там. И аз се намирам там при това паметник. И там гледам хора, облечени в бели лидис, през рамки такива, но с гръб към мен, не виждам лицата ми. И чувам глас. Няма да спрат катастрофите и жертвите по пътищата на България. Докато не се покаят всички убийци. Кръвта на убитите в България вика за отмъщение. Кръвта на убитите вика за отмъщение. Нека го чуят синовете, внуците на такива убийци, които не знаят, ама които знаят. Ето аз съм свидетел в Козлодуй, една до мене. Двама младежи, един ми казва, ако имам власт, тук ще ги изтръпа всички в Козлодуй. Защо и какво сте направили? Защото Ботев е дошъл и не са го последвали. Ама тия хора от Козлодуй, какво още има с Ботев, бе? Те са минали 200 години от това. Ема, дедите им, но така всяко злодой са дошли от цяла България. Аз съм дошъл от София, друг от Варна. Работим е в злодой. Други са се оженили тук за жени от злодой. Други са се омъжили за жени. Това си са се оженили за мъже. И това дай да ги избием. И продължихме да говорим и той, баща ми, ми е казал, ако партията ти нареди да разстрелят баща ти и майка ти, стрели без да ти викне хора. Искам, извинавай. Много добро възпитание. Какво викам е работил баща ти? Учител ви. Баща ми е учител, вика в Черпан. И ако баща му е трепал и сега стане нещо, какво да правим? Ние се молим, ето аз се моля Господи да не загиват трагедия, ето ти е в Перник. Трагедия. И то не зрящи. И то не зрящи. Не може да не ти е жал за такива хора. Обаче Бог е справедлив. Абсолютно справедлив. При Него не може да има греш. Това казва Исус. Вярвате ли, че мислите, т.е.
Че върху уния, които падна Силоамската кула и избил 18 души, бяха най-грешни. Не са най-грешни. Но ако не се покаяте, и вие така ще загинете. И те не се покаяха. Не се покаяха и избиха 1 милион и 100 хиляди във войната с Рим. Не се покаяха. Затова и ние трябва да се покаяваме. И шофьори да се покаят. И сега постоянно, аз съм от 10 години и ги слушам тия приказки. Тая година ще намалиме жертвите 50%. Тая година ще намалиме 60%. И накрая, през януари месец, вече казвам, ще ви казвам сега. Канал 1 казват, тая година жертвите са по-малко. Миналата година бяха 1100, сега са 900. Обаче след един месец нова телевизия съобщава някой друг. Тая година загиналите са 1200. Сега, с нощи казах, загиналите сега са 600. 600 души. Това е война. Всяка година по 1000 души загиват. И ще видите, че през януари ще кажат, не са 600, но имаме си 1000. А колко са ранените? 15 хиляди, 16 хиляди ранени. И тези хора някои са усъкатени и вече са на колички. И всичко това не... И пак си карат, и пак си изпреварват на места, където няма възможност. Знаеш какво казват? Българите спазват правилата в чужбина, в България за тях правила няма. В Гърция, на други места, в Македония дори спазват правилата. Тук вига като влязат. Не пазва. Има градове в България, където карат пияни просто като добър ден. Еми, тая жена сега лепо се е загинала, тя е била пияна. Де той е паднала в облаци. Объркала е път и възна мисли, че е върви пеша и възнава поле. Ай, там при влаката си? Обърнала се и възнава колата и вътре. В полдне си да е в София? В София ли? В Бургаска на Пловдив. Показаха по телевизия. Ма той тук на... Това на... Мала е такова. На комбината също един беше влезан в подвър. Не знам колко пробила алкохол. Пияна жена сяда и кара. И затова, моля ми се, внимавайте. Така са ли учени на време. Като тръгнеш да пресечеш, погледни наляво, дали идва лекар. И като пресечеш половината, погледни отдясно. Погледни, защото ги гледам как върнат. Да. Винаги интересно. И това, че има хора, които може да му откарат пирачките. Може и такъв да е пиян, да ви натиснал е педал. И пазете се. Ма то вече на пешеходните пътеки пише погледни. Погледни. Наляво. Погледни наляво и после надясно. Ще има някой трябва да чете. А те не го пишете. Ще гледам, ако няма. Да, ама не трябва да е червено. Добре, ставаме да се молим. Да, беше нека. Едно срещах една сестра в Бога, не да извърва. Да? Една сестра в Бога, не да извърва. И да, това преди. И сега ме помолим, тази ще помолим за твоите обещания. Благодарим ти за Твоето Слово, което си ни пратил да се насърчаваме. Дръжни близко до себе си, Господи. Ние идваме тук да Ти се поклоним, да Ти благодарим, но и да Те помолим за нашите нужди и за нуждите на нашите близни. Ето тук тия списъци, ние сме ги чели. Моля Те да ги прегледаш като писмени молби пред Божия трон. И да заповядаш на Твоите ангели да отговорят на нуждите на Божия народ. Ние разчитаме на Твоята защита, Господи, и без Тебе нищо не можем да сторим. Ние Те молим за тия хора, които сега пътуват по пътищата и хлъзно, студено.
Молете преди ангелите си и защити ги, опази ги, ги вразумявайте, които натискат педалите и гонат високи скорости в това опасно време, за да не гинат по пътищата невинни хора. Милост Господи за българския народ. Молиме те за тия хора, които бяха представени тук. Молиме те за сестра Стетка, за тази сестра от Божия църква, която има безпокойство. Дай мир в душата й и нека това мир да пази Господи стража и на сърцето и на ума й, и на дома й, да има мир в дома й. Господи, защото ти къде влезли, къде са влезли, там е пълнота от радост, пълнота от мир. Молиме те за проблемите на сестра Виолета, всичко това, което тя изповяда, Господи, ти си мощен и силен да промениш и променяш сърца и вътрешности, ти променяш, Господи, отношения между хората. Моля те да подействаш нейния дом и да благослови целият дом и род. Молиме ти за мили, за нейните проблеми, Господи, и за децата и особено за внуците. Те се притесняват с какви другари. Ето, нейният внук е добро вярващо момче, но няма вярващи деца в техния клас. Може и да има, но те не да се изяват. Ние те молиме да не се облече, да не се свържи с атеисти, безбожници и богохулници. Молиме те, Господи, за Явор и неговото семейство в Америка. Молиме ти за други, които са в Америка, които са в Канада, Германия, в Финландия, за Георги от Финландия. Пази го, помагай му, Господи, ето неговата жена е подала молба за развод и е тръгнала в пастирките. Срещни я и изобличи я, Господи, къде се е натигнала зарядна си семейството. Господи, вразуми ги тия жени. Молиме те за тия пастирки. Говори им на сън, ето пострада една от тях. Уби човек, ние те молиме, Ваня. Помогни да се свести и тя да я помни. Молиме те за братята и сестрите в Чехия, в Молдова, оттам понякога се обаждат от Бесарабия. Бъди с тях от лицето на целия свят, където има нашите народници. Молиме те, пази ги от зло, пази ги от катастрофи и помагай им в работата им и бъди с тях навсякъде, Господи. Слава да бъде името ти. Молиме ти, Господи, за Владо, за Владимир, за брат му Кирил, освободи го този демон на казар, да разбере, че това е нечестив дух. Молиме те за брат Димитър, и цари очите му, и цари очите му, и цари зъбите му. Молиме те за сестра Васка и за брат Йордан, Господи, те са немощни. Той може би е към 86-7 години. Годините са му натежали, но ти може да му дадеш сили. Да може да се самообслужва и двамата да си помагат един на друг. Молиме те за други такива наши сънародници и моята сестра, която е навърши 87 и започна 88 години. Или почна 89 и аз. Да не бъркам, но годините също са много. Укрепи здравето си. Молиме те за нашите роднини, за нашите баби и деди, които, Господи, са немощни, придава им сили, ходи ги към църквите, ходи ги към себе си. Господи, молиме те за Красимира, освободи от алкохола.
Молим те за Иво, разбърши го от Лудиво, като похвала и от Сурянче. Господи, изменете на Твоя мъж. Помилвай го за раба и баща му и майка му. Молим те, Господи, за тази жена Катерина. Развържи, освободи, прости и греховете, неправдите, беззаконията, ако има наследствена обремененост от родители, от баби, деди. Разруши наследствената обремененост. Господи, разруши унищожи. Господи, ти си мощен и всемогъщ. Молим те това образование в тялото й да бъде стопено и да бъде унищожено. А ти, дяволе, болестни душе, в името на Отца Сина и Светия Дух ти заповядвам да напуснеш духа, душата, тялото на Катерина. Вън, отивай там, където Бог те определя. Заменявате с дух на сила, любов и себевладение. Милост, Господи, за брат Иван, разреши проблема му. Молим те за дъщерята на брат Патрико. Благослови, помилвай, сега те молим и за сестра Елена. Не знаем какво стана там, дали минава на химиотерапия. Ти знаеш, не те молим да опазиш живота и да я възстановиш. Аз съм свидетел на човек, който мина през химиотерапията, брат Стефан, и жив и здрав и работи сега. Мощен и силен си да я запалиш и да я помеш. Молим те, Господи, за тия сестри, за Еми, за Елия, за другите, които имат проблеми с щитовидната жлеза, за Поли и цели ги съвършено, дай ги съвършен, мили съвършено здраве. Молим те за Пенка, майката на сестра Поли, освободи и цели от демона на диабета. И цели панкреаса, и цели кръста, и той е демон на диабет да напусне духа, душата и тялото. Милост за брат Христо и за неговите проблеми, които той ги предлага. Бъди милостив и всички тия проблеми, които той ги издига пред тебе, помогни му, Господи, и цели тия вени. Аз съм свидетел на изцелени вени. И можеш да ги цариш и всички други болешки и немощи от тялото. И цари го и помилвай го, Господи. И ако ти е съгрешавал и се е възмущавал от човеците и по този начин ти е съгрешавал, ние те можеш да го простиш, да го помилваш, да го опазиш от всякакво зло. Молим ти за Панчо, Господи, пази ги и двамата да не ги подмами лукавият с лъжовни сънища и видения. За това, което им получават, да бъде от Тебе, Господи. Молим ти за пълно възстановяване, Господи, на всички ония, които са преживели най-различни заболявания, грипни епидемии. Възстанови ги, цели ги, помилвай ги. Молиме те за младежите, мъдрост им давай, да не се отклоняват. Молиме те за учителите, вярващите учители, учителки ги притискат да учат децата на лъжата, че сме произлезнали от маймуните. Молиме те тия директори да ги смамреш. Амин. А учителите да им дадеш дързост и смелост. Благослови децата на България да не приемат тия лъжи, но да вярват в Тебе. Ти мощно можеш да привлечеш децата в България, защото си казал, че да оставят децата да дойдат при Тебе, за да ги благословиш. И ония, които пречат, отстрани ги от пътя на децата. Господи, децата на България да бъдат благословени. Ние ги благославим и Ти ги благослови. Ония, които пътуват по въздуха, по море, услуша, бъди тая нощ с тях. Амин. Да стигнат до мястото, за където са тръгнали. Господи, умини сега от глава на глава. Моля Ти за брат Ясен.
разреши проблемите му. И цели ръката и костите и ставите му. Молим те за майката на родствените. И тя има проблеми, Господи, и молите да ги цариш и да благословиш и двамата братя. Помилвай ги, пази ги, ръководи ги, помагай. И в работата, техната работа е свързана също с дежурства, бари с тех по пътищата. Молим те за Лора и Емилия, бари и с тях в трудностите и се изпитват в този живот. Сега те молим за този брат Георги, много и отново, освободи го от всяко демонично присъствие, от всяко дяволско внушение, от всяка дяволска лъжа. Молим те, Души Святи, ти да го докоснеш, да го изпълниш със силата, да усети радостта на спасение, да усети радостта на твоето присъствие. Развържи го и дай му съвършен мир и съвършено здраве. Молим те, мир от глава на глава и помилвай ни, Господи. Оставаме се в Твоите проводени ръце. И сега ще ти се помолим с молитвата, с която Твоя Син ни е научил да се молим още святи и правени. И като се молим, да казваме. Отче наш, който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщен, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме нашите дължици. И не ни ги въвеждай в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог, Отец, Вседържител, Дълец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божия, единородния, който е родена преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, не сътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, и който заради наше човечество и заради нашето спасение, слезе до небесата и се облади в Духа Святаго и Дева Мария и стана човек и бе разпнат за нас при Понтия Пилата и страдата и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писанията и се възнесе на небесата и седи отясно на Отца и пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви и царството му не ще има край и Духът Святия, Господа, животворящия, който от Отца изхожда, комуто се покланяме и ви познаваме на радост с Отца и Сина и който е говорил чрез пророците в една свята, вселенска и апостолска църква. Изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресение на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Господи, молим Ти за тази жена Николина, благодарим Ти. Тя не е могла да стане, нейната внучка в събота донесе, с надреха ние се молихме на нея. Баба ѝ се изправила, разбихме. Ние се молим тази жена, тази макар и възрастта на 85 години. Ти да изцериш за слава Божия, да не заобщени на роднини, на внуци. Изцери и прослави се в живота. Благодарим Ти. Амин. Амин.
да добавим още една молитва. Една молитва за Твоето здраве. Да, помолете. Господи Боже, с великото ръвлики, много милостиви Боже, ето, моля Те, укрепи здравето на братята. Амин. Нормализирай кръвното му, Боже. Амин. Ние, кой по-малко, кой повече грешни, но застанали тук, се застъпваме за Него, Господи, Тебе. Той ни те укрепи, Господи. Да ни съдейства, да ни напъства още дълги години. В крепко здраве, Господи. За Твоя прослава, Господи. Ти само едно бъдат, Петре. Когато каза да не загиват невинни хора, така ми се припомни този стих. Ни едно връбче не пада без знанието на отца. И аз съм миналата седмица по простинете предехо, много обладеше гълното събота и като се прибрах по услужението се молих, така даже със сълзи и ме отпусна. И сънувам, брате, сънище и един от сънищата, нека така стая като... Не виждам добре лицето, ти седиш така, до тебе седи още човек и аз взимам някакъв плод, ама имам уважение, че е лимон обелен, и резнах едно парче на тебе, резнах едно парче на този човек, който е до тебе, и едно парче за мен. И това беше ми убеждение, че взех два лимона, нарезах ги в едно бурканче там на дъното, имаше мед, малко захар, и почнах и сега гръбто ми отпуснам, слава Богу. Значи и молитвата, ама и другото трябва. Па не знам дали на тебе трябва лимон. И аз нали започнах тия лимони, после това се обадиха бъбърците от лимоните. Камъчета почват да излизат. Ама това беше малко паче, аз един лимон на трима души го раздели. Когато се моли за списъците с нуждаещи се, виждам един бял гълъб да стои. Не лети, а стои. Не лети. Не лети, стои. И нуждаещите се трябва... За кой? Да викат и те. За списъците. Викаме списъците. А за онези, които пътуват по пътищата, виждам една двойка бели коне, теглят бял файтон. Така. За жена, която е подала молба за развод, се вижда опъната бяло-червена верига. Абе, за нея ми се мера нещо като пушка с прицела, но за вата не беше ясно, не смях да запиша. За братята и сестрите, които са в чужбина, виждам свещеник с черни одежди, черно рацио, черна килимовка. Абе, да се стъпват. Чужбина, като идват и там да се стъпват. За Владимир и брат му Кирил, виждам странно животно. Прилича на гущер, ама не е гущер, защото е с дълги крака и тялото му е над земята. По-скоро нещо като малък динозавър. Ами, не знам, това е демон. Това показва. За Иво, за алкохола виждам сиво бяла котка. Също демон. За Екатерина, чувам думите, изповед по мирния договор. Те го прави, не го прави. И го вярвай, а го повярвай, за Бога всичко е. За сестрите, които имат проблеми с щитовидните жлези, значи виждам електрическо табло, на което светят разноцветни лампички.
брат Христо го виждам да гледа някъде нагоре към небето. Не си е дигнал ръцете или по-скоро едната ръка, но нещо гледа към. След молитва, да е Емилия, нашата сестра, която има проблеми с парното, я виждам да изкате в стълби. Стълби си обикновени, не стълба, а стълба. Както се по стълба. Еми лека, полека си измъжва. След молитвите Отче наш и символ на вярата, чувам думите, бъдете благословени. Амин. За здравето на брат Петър го виждам облечен с дреха и с шапка, които са на големи черно-бели квадрати, като шапката прилича на деголка. Не прилича, ми си е деголка. Черно-белите квадрати, това са на корничите. Квадрати? Те са на раета. Това е на раета. Не са ли на раета тези двори? Това е квадрат, че е на раета. Той казва, че квадрати са на раети. Като шахматно ли, брат? Да. Като шахмат. Шахмат, да, обаче квадратите са по-големи. Не са древни, а са големи. Не е хубаво това. Това е дрехата на окултистите. Квадрат. Еми не знам, това вижда. Да, дух може да има такова. Някой иска окултисти могат да те вкарат. Да, искат да ми сложат шапка отгоре. Да. А панталона е тъмен. Значи хакото е с черно-бели квадрати и шапката на долу е тъмен. Ами усещам, че няма такова готово. Аз пропуснах да го кажа, брат Петър, но ще го кажа независимо, защото за момент го видях, не е ясно. Когато споменя за тия сестри пастирки, ме нася една пушка така с прицела, но готви се да стреля или какво ли нещо такова. Моля? Това е за нас и на пушка семейството, детето и отива пред тия жени пастирки. Изповед по мирния договор. И ги лъжи тия. Че трябва да станат девици, нали, да бъдат пред Бога. А, вече ще станат девици? Ще станат девици по първо. Ще станат. Интересно. Ние знаете, нали, аз нямам нищо против тази, но тая пастирка излежда на срещата, удари един. Една кола турски граждани и човек е загина. И сега, нали, обаждат се, да се молиме, да не я осъдат, да не я, тя не е виновна, тя не е виновна, ако е знала в посрещането. Господа е помила, а и два долу да се молиме, и към молиме се, ама, покайте се, бе, оставете се от тия желания да бъдете пастир. Не, нашия пастир ни учи, че жените могат. И сега, къде ми казаха за... Тяхме пастър... А, Гърция, стоя. Много здрави имате от Ради. И казва, бе, тука в Гърция всеки пастир прави и жена си пастир. Какво? Това е тая мода си. А неговия беше там един пастир, който се е препирал с него, че да не обръщаме внимание на съвестта. Да. Да е на фашистите да се освободим от робството на съвестта. Това е такава на тия на времето. Национал социалист. Да се освободим от робството на съвестта. А викам какво е това? Препира се, караме се. Апостол Петър пише обещание добра съвест. Апостол Павел пише до Тимотей, има и добра съвест. А едика, тая съвест, нали, народа казва, имайте съвест, бъдете съвестни. Не иска да слуша, обаче внезапно си отиде. Пастирът си. А сега пък? Какво е това? Ама... Благодаря.
Няма това да.